Напоследък съм обсебена на тема аромати и много исках да си взема някакво такова малко ролонче, което да е маслен парфюм, и намерих ето това. Пише, че е с аромат на люляк. Това ми звучеше супер добре, поръчах си го, дойде и си го сложих веднага тук на китките, тук отзад, всичко както си му е реда. И минава половин час, да, и аз си се душа ето така, защото ми е готино. Изведнъж започна да ми мирише на огранено, т.е. на развалено. Аз ли си внушавам нещо, отивам при приятеля ми, питам го, бе, това как ти мирише, и той ми зле. Как може това да се развали? Веднага след като си го сложих буквално, помирисах и в бутилката и също беше започнал да мирише зле, вече мирише отвратително. И ми е много интересно на някой друг случвало ли се е това, защото това в принцип се води натурален продукт. Разбирам, че като няма консерванти е нормално да се развали по-бързо, обаче пък да се развали половин